и в навечерието на 1 март 2020 година от областна дирекция на Министерство на вътрешните работи Пловдив продължихме с активните действия, насочени към нарушенията по закона за движение по пътищата и другите закононарушения. През вчерашния ден бяха проверени 1171 моторни превозни средства и 2376 участници и водачи. Бяха установени над 435 нарушения, 19 досъдебни производства за употреба на алкохол и упойващи вещества. 18 от водачите останаха без свидетелство за управление на моторно превозно средство поради влязли в сила и връчени наказателни постановления. Активните усилия от страна на областна дирекция на Министерство на вътрешните работи и Пловдив ще продължават не само през почивните дни, но и през цялата година. Насочваме своето внимание към скоростните режими, нарушението на скоростта, неправилното движение по пътното пътно, употребата на алкохол и упойващи вещества, както и нарушенията, които са образуващи за възникване на пътно-транспортен травматизъм и пътно-транспортни происшествия. Нека да не забравяме, че от страна на областната дирекция сме насочили усилия не само към активен пътен контрол, привличайки всички налични полицейски сили, специализираните полицейски сили, униформените полицаи от пътна полиция и районните полицейски управления, но и с различни по вид превантивни акции се опитваме да въздействаме върху всички участници в движението, включително и децата. Добре, ще продължат ли акциите? Разбира се, ще продължат и в всички възможни форми и начини за въздействие върху нарушителите, както и за превантивна дейност, насочена към всички участници в движението. Извършените до момента акции и резултатите въобще не ни успокояват. Искаме да уверим, че ще продължим активно да работим върху тези нарушения по закона за движение по пътищата, които рискуват не само живота на участниците в подобни нерегламентирани състезания, а и на всички нас като участници в движението.